my snickling. I am my snickling. Bubbly snickling. Bubbly my snickling, bitch. Snickling. I am my snickling. Поработило. Заобщо не ми пъка, че се чува някакво ехо, но най-накрая мога да стримвам. Аз не мога повярвам, че аз мога да ти кажа. Чакай да гледам дали има хора тук. Аз не мога да повярвам. Ма той има чат, тъп ли си? И аз си рестартирай това, аз буквално пиша. Кой ми пише шало, бе? Кой ми пише шало? Айди. Просто так. Ти си смасни калин. А я си смасни калин. This is my snickering. I am. This is my snickering, bitch.
аз тук ти пускам стримове, че ми викаш то пак. Защо? Ма за кого ми затваряш, бе, простак? Ами да! Харесва ли, че това не ни ми хареса? Да, сега е на плеер. Какви кирки избирам, бе, простак? Ама за кого ми е на соло да игра? Аз тук стрима ми се казва такова нещо. Чакай да се доближа до моят професионален геймърски микрофон ASMR. Ще да се чува перфектно. Ти знаеш, че моят микрофон струваше 100 паунда? Ами това е някакъв твой проблем, защото на мен ми излиза, че аз имам чат и даже в другия ми акаунт имам чат. А, в YouTube не може ме намериш, така ли? Ами, начисни на тъпия линк, бе! Тъпия линк! Да, и аз съм по-надолу. Трябва да видиш едно като видео. Ето, майди. Казах ли ти, бе? Кажи на Йоана, оле, за първи път сримам. Ти чуваш ли ми сега гласа на видеото? Ма защо? Ама аз как теб ще чувам? Тогава ще съм мютна. This is my sneakling. I am is this my sneakling. This is my sneakling. I am this is my sneakling, bitch. А, ето го чата, аз мога да виждам. Така. Значи сега ще те блокирам и ще бан на Мариани направя, ще те направя на Лайна. Не бе, аз шегувам. Така, чакай сега. Нека да отида в YouTube и да гледам чатът на живо. This is my sneakling. I am this is my sneakling, bitch. А, ето го чата, аз мога да. Говори нещо. Ама аз те чувам да говориш, бе, тапак. Така. А, аз просто те чувам да говориш. Имам предвид такова. Виждам всичко, виждам. Така, от телефона виждам, от насякъде виждам. Виждам чатовете, матовете, всичко. Така, Мариане, ти ако напишеш нещо, аз ще го видя, така че няма за кой да се притесняваш сега.
Добре. This is my sneakery. I am it. This is my sneakery, bitch. Аз говоря, бе, та пак смотан. Иван, има ли как да ме направиш и аз да... Говоря с това. Не, ти добре ли си? Как ще говориш с моя лайф? Ти ако мой говориш с моя лайф, ти ще ма хакнеш тъпак смотан. This is my sneakling. I am it. It's my sneakling, bitch. Аз ми с ма сникалин. Бар маски с ми с ма сникалин. Бабар ти сникалин. Ай, ти с ма сникалин. Ай, мат никалин. Бабаба ти ма сникалин. Никакъв дисконек няма вече. Че нищо не бъгва. Гличва заради твоя интернет, бе, простак. Така. То заради това интернет. Така. It is my sneakling. I am it is my sneakling. Ок. Бахахаха, много смешно. Така, нека да правим на калинката това нещо. Нека да си намалим звукът на телефонът, че да ни чувам така. Перфектно. Така, нека да го направя сега. Оф, сега тук трябва да правя някакви работи така. А, само да кажа, аз правя онова нещо, дето е на тъмнейла. На онзи тъмнейл. Перфекшон. Трябва го мръдна малко е така. Така. Костя, Костя. Клавиатура от мишката и клавиатура ли играеш? А, чай, ще забрах да чета чата. Не бе. Да. Пак. Ето, аз вместо да ти е таковам, даже пиша да е по-лесно. Да се разбира, бе, да се разбира. Така. Нека да дойдем е тук и сега е така ще направя.
Така, сега ще дойда ето така и ще направя ето така. Така, сега ще дойда ето тук и ще направя ето така. Така, сега ще дойде ето тук и ще направя ето така. Е, това малко май много голямо стана, според мен, ама де да знам. Така, сега ще дойда ето тук и ще направя ето така. Сега ще дойда и на Market Report. Ти добре ли си? This is my sneakling. I am this is my sneakling. Така и тия вече ги стрият тук, където ми са. Сега разбрах какъв проблема. Ай така. Така. Сега, кой беше? Сега, ай тия двете тук. Това. Сега трябва да го направя ей така надолу. Да се вижда. Даже и това така ще го направя. А, пале колко съм. Топ. Мале. Трябва и така да се прави. Така. Тези двете ще ги разкарам. И това. Сега това нагоре по този начин. Аха! Ето сега перфектно са се направени. Така. Сега нека да копираме всичко и да го направим в един кръг. Защо? Какво защо, бе? Нещо се изтриват чатовете. Това не е заради мен, аз не го правя. Кажи на Илана да джойни, бе. Тя някакъв мързил се. Не иска да джойнва никога. А, да ви да кошта някого направят тук. Пока. Ето тук горе в небето ще го направя. Така. Вино кръкче. Така, нека да го видим този кръг отвътре. О, лал! Но доста грозно стана. Няма да го ползвам. Оле, то плечено на сграда от GTA 5. Балахаха. This is my sneakling. I am this is my sneakling. Бек. Така, нека да влезнем в моите данни и да видя самата снимка, която трябва да експериментирам аз. Така. Трябва да направя ето това.
Значи, ще направя и тия кондолу. Значи, те са три. Три са. Така. Добре, сега мисля да използвам и ето това нещо. И също, ето, кое друго, кое беше другото, бе, кое беше, бе, ух, майка му, дей, бе. Аха! Това ли? Не, тук. Би трябва малко по-надолу да я чака да провира. Къде, бе? Къде бе? Къде е тази тъпа, смотана сграда? Не мога да я намеря. Опа, нещо се изкърчи. Така. Коле. Аха, ето я, Коле. Така. Сега ще направя ето така. Взимам това. Сега взимам ето това. И сега взимам ето това. Перфекшон. Така. Бахти. Аха, ето е хубавата част. This is my sneaker link. I am it is my sneaker link, bitch. Hey, bleh. Pump it up. Какво грозно стена. И ко става сега тук? Какви са тия работи? То добре ставало бе. Много. Бахмо. Добре, значи така ще го оставя и това е. Хей, бе. Пампира. Хей, йо. Пампира. Така ли? О, изобщо не е така. Копиш сега. Ивания, виж, чата играй на соло. Моля те, човек, моля те, искам да видя как играеш. Ивания, Йоана, джоинва. Аха! Ок. Ще ти покажа изя. Така, сега това трябва да го дръпнем така, чек. Лопалянка. Бах ти грозното. Хей, йо, е. Ай!
Така. Така мая си е много добре, бе. Даже така ще го оставя. Е, така. Перфектно. Слиза си надолу. Прави си така, така. Добре. Но, и тези малко назад ще ги дръпна. Много златни станах. Ко се явиш? Ариде! Харасмент! Кубе! Оле Боже Господи, кое искате от мен? Какво да прася? Нещо ще ма харасни ти само, ма харасва ти. Тази аудитория съвсем не е интересна, така че тази аудитория ще я блокирам и ще сложа циганска аудитория да влизат цигани в стрима. Сега ще викна един циганин да влезни в този стрим, ще видите вие. Аудитория мръсна. А! Коза възникна тук някакъв проблем, нов опит излиза. Ко се случва с този чат? Ехо. Виждате ли ма? И храй на соло игра. Не. Ма какво? Оф, айде тя. Ама защо чао? Йоано ма? Аз нещо само ма боли ангва, аз не знам какво се случва. Ми казва ти разни работи, аз не разбирам. Ехо, някой им чува ли ме? Вие нещо не говорите изобщо. Айде кажете нещо да е. Ко съм ви направил, бе? Ко съм ви направил? Нали ме гони? Ма какво да гона, бе? Вие ме питате да играя на соло. Аз не искам на соло да играя. Стига с това соло. Шава на соля. Всички ти шава на соля. Соло. Защо не ми показа това соло? Кич, да. Куч. Чака да блокирам, Мариан. Подаване на сигнал в чатът. Нека този сигнал да е блокиран завинаги. Тогава сега ще взема и това нещо и ще го разположа навсякъде. Така, мисля, че това е перфектната големина на Hawk Mod. Така, нека да го поставим и... Готово! Ей, тук сега ще го поставя и така ще е готово вече. Така. Така, нека да удължим. Нека да го поставим в поставката за хаве. Кафе. За кафе поставката. Поставих ми кафето в поставката. Вие само ме гоните от собствения ми стрим. Спречи се малко, бе. Не, харасмент храма. Спречи се вече, бе. Та, пайлана се махна, защото си мисля, че нещо агона. Кой те гони, ма? Кой те гони? Не ми писна, всички се втълпяват някакви глупости. Направо тотално ми писна и направо се изтрещях тотално.
Това прилича на шоколад. Това прилича на шоколад. Ето за шоколад ще го поставя на земята. Шоколад. То малко грозно. Аз изобщо не знам дали чуват и моят дисплей settings. Кофе? Кой това? Зели. Зели? Абе ти мириши, мастер хранфиши. Зели! Тя гледа Българията ресталант. Не стига става Българията ресталант, бе. Тук само тя хора гледа Българията ресталант и направо не знам. Нищо, гледам чата! Това не е. Знам, че няма да мръднеш от става. Да, бе! Сникалинг, айен. Бъднич ма смихар. This bitch is my recycle. Bitch is my recycle, Michael. This bitch is... Аз те виждам и те чувам и те виждам екрана. Ами, аз това го знам! Няма за кой да ми обвидимляваш, бе, ета пак. Много добре виждам, че извиждаш. Ако не виждаш, значи имаш проблем с процесора на твоят телефон. Значи имаш проблем с процесора на твоят телефон. Е, така сега ще го направя перфектно. Така. И сега е така. И сега след това е така. И сега е така. Е така. Готово перфектно. This is my sneaker link. I am my, this my sneaker link. Bitch. Бъба, ти кибичи в маста кранфичи. Бъба, ти кибичи на маста кранфичи. Перфектно. Много satisfying според мен. Аз използвам телефон. Чакай, аз съм вдигна нагоре да видя колко още ми остава. Би, колко много. Така. Така. Я да видя колко ми остава, че да видя колко още много. Даже съм преминал границата. И със синочко съм преминал. Добре. Оле, какво перфектно го поставих. Мале, гле. Перфекционизъм. Перфектен перфекционизъм. Така. И сега, какво е това? Вум нагъл. Какво сте ти на вум нагъл? Някакъв порстак. Стела зубок. Айди ма, зубок смутаняк. Маляне, че виждаш ли ма сега?
Иван, някаква Стела ти е писала в чата някакви... Да бе, това са такива ботове. Те влизат да пишат сайтове за някакви порнота. Как се отсапах, мале. Моя микрофон, аз съм от другата страна на стаята ми и то още се чува какво говоря. Представяш ли си колко силен и мощен микрофон има? Ще ти се скъсах тук салфетката, си скъсах. Моя това салфетка, аз си скъсах. Кажи на Йолана да ми звъни, защото тя само се преструва, че е зейта. И аз перфектно знам, че тя изобщо не е зета, а си гледа тъпия сериал. На Цичиридис. Аска, свети Валентин, ще ми гледа тук Николай Цитиридис, ме ми писна вече. Мале, как помислиш, че съм ютнат? Сега трябва да направя един туп. Така, нека да намерим стъклото. Но в топа на и тука. Трябва да намерим стъклото! Трябва да намерим стъклото! Стъклото, стъклото! Ето го стъклото. Сега трябва да направя един тунел. Защото аз няма да мога да минавам през това нещо. Аз мога да минавам през това. Вънка през моя прозорец има кондор, мръз. Ако ми пуснат нов епизод на Калинката, аз ще махам този стрим. Оле, аз как са се объркал. Нека да проверя дали това работи.
Уау, какво дълго стена. Чакай, се спусна по това. О, уау. Уау, кой яко стена. Кога си? Боже Господи. Това е някакви магически работи, според мен. Сердото за карпичи с майн турци, тардах под миндър, цак пастер духва индра. Сахтар миндър туча, ци карба търпе, сучут махар бандиндър духа стану ход майна. Сахарана хасара ханахара хасана харана хасана харана хасара. Каспи карпич, цкарми карчик, цар, цинжик, цмар, карчик, цкарми карчик, цар. Карц, карчиц, карчик, кармик, карцон, за карчик, за карчик, кармик, карчик, карцон. I'm feeling discontent, I'm finally getting through it all. Fearless. Dun, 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 dun. Да, какво? Питам, да, да. Ох, че аз много се отдалечих от малът микрофон. Баба, ти мирише на изпрежнива, да. Питам, какво? Викаш ми Иване, аз не разбирам. Отговори, отговори, а отговори, ле, аре, ле.
Аре, ой, отговорил е, аре, ой, аз нищо не разбирам. Не разбирам това нещо. Ти, защото не ми не отговаряш, аз не мога да разбира какво имаш на предвид. Как да знам? Аз как да знам? Аз как да знам, дали искаш да ми кажеш нещо, дали не. Това е вече тотален дискриминат. Дискриминация направо. Отговоряк мръсен. Аре, кажи бе, кажи нещо. Кажи ка. Ка. Просто так. То би трябвало да има и ни като дълги работи тук някъде има, не знам къде точно. Ето ги. Един черен кабел ще взема. Аз не разбирам какво този човек Мариан не иска да ми отговори в нов момент. Някакви неразбираеми неща. Ивани. Кой Ивани? Ивани. Какво аз да разбира като ме кажеш Ивани? Какво да направя аз като кажеш Ивани? Нищо не мога да направя. Нищичко. Защото не знам кой имаш над привид. Наистина не се шегувам. Пиши, двама човека гледа. Такъв е другия човек, не знам. Кили си, кой е? Не знам. Какво си тя работи? Фашизъм, дискриминация. Дискриминация става тук. Ко си мислиш ти? Е, защо сега? Аз тук пиша 1000 работи, ти казвам 1000 работи. И ти сега тази глупост ще ти пишеш. Ми ми писна. Дискриминация.
in the future, our children going to fuck this bitch? Na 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 na. Няма Ряна Желязков и Стрито. Защо си изтриваш собствените съобщения? Не знам. О, то няма някакъв филтър, бе. То може от това да е. I want to be in a relationship because I'm ugly. Bitch. Fucking hell. Perfectna акуматизация. А в така добре сега. Така нека сега докопираме ето това нещо, сега да го поставим отгоре върху нова.
Jeffrey, Jeffrey Bezos. Come on, Jeffrey, you can do it, pave the way, patch up back and throw it. Pave the way. Put up your light, yeah. Heaven is up to thee. Remember, heaven is so, if you wanna see me, why? What do you say? You remember? I wanna make a bride. Това сега изобщо не става нищо от него. Кажи ми сега, аз какво трябва да направя.
Мекабум. Офа, ще го спирам този стрим, защото никой не гледа, вече ми писна. Хайде, чао. Благодаря ви, че гледахте това видео. Така, ще спирам така. Хайде, лъвиш не? For the other time of this stream, I will also play other games, not only Fortnite, but